програма Културно предприемачество, наследство и сътрудничество. В периода 2022-2024 година Регионален исторически музей Пазарджик реализира проект с наименование Ревитализиране на пространството и обновяване на експозицията в зала Археология на Регионален исторически музей Пазарджик по програма ПА-14 Културно предприемачество, наследство и сътрудничество. Съгласно финансовият механизъм на Европейското икономическо пространство 2014-2021 година. Проектът стартира с пресконференция, на която бяха представени държавите донори – Кралство Норвегия, Република Исландия и Княжество Лихтенщайн, както и дейностите, които предстоеше да се изпълнят. Бяха изработени и разпространени информационни и рекламни материали, стикери, флаери, плакати, папки, чаши, тениски, рекламни пана, банери и табели. На фасадата на сградата бяха поставени табла с изображения на културни ценности от фонда на музея. Проведоха се обучения за изграждане на капацитет, както и практически тренинг за обслужване на посетители с нарушено зрение. Партньорът Остфолд музей организира в Кралство Норвегия workshop за изработване на съдържание на софтуерните проекти и изграждане на капацитет. Изпълниха се строително-ремонтни дейности за обновяване на експозиционното пространство. Монтирани бяха климатично-вентилационна техника, сигнално-охранителна система и система за пожароизвестяване, както и 2 пожароустойчиви врати. За по-атрактивна визия на залата и за по-ефективно разпределение на зоните с експонати се изгради емпорес рампа. Внедрени бяха интерактивни екрани за дигитално представяне на артефактите, проектор с екран за прожекции, видеостена и информационни дисплеи с разработен софтуер, който представя триизмерни изображения на артефакти, а децата могат да се забавляват върху интерактивен под. Разработено е и приложение за добавена реалност. Аудиогид карта разказва интересни истории, свързани с ценностите, експонирани в залата. Отпечатана беше образователна книжка за деца, както и рекламен каталог. За хората с зрителни увреждания, чрез тактилни знаци и брайлов принт са изработени брошура и книжка. Закупена е брайлова машина и 3D принтер. Резултатите от изпълнението на проекта бяха представени на заключително събитие, съпътствано от интерактивна инсталация, която привлече интерес и информира обществеността за изпълнението на проекта.